знак трябва да е закрепен, така че при лоши метеорологични условия да не се завърти. Ако ние можем да си го направим, това е така, за какво говорим? Не, не. Да. Има ли го? Направихме един експеримент в лошо време, да видим какво се случва с организацията на движението и дали тя е подходяща за всеки един водач. Говоря за млади неопитни водачи и за по-възрастни водачи, при които виждат малко по-лошо. И това, което установихме, освен поредица от абсурдно поставени знаци, например първо ограничение 70 и 10 метра по-нататък ограничение 80 върху мост, още по-смешното нещо беше, че при когато завали дъжд, пътна маркировка всъщност няма. Тя трябва да се вижда минимум на половин километър напред, за да може да ни направлява. А всъщност ние на този път не можем да я видим дори пред нас, какво ни показва, къде са пътните ленти и какво трябва да е нашето поведение. Не коментираме изобщо и не говорим за отводняването, което е трагично. Значи, водата се задържа върху платното за движение, локви, опасност от акваплининг и една камара други проблеми, които възникват с лошо направения път или другото, което е по-страшното, лошо експлоатирания път. Защото освен пътя да бъде построен и да и следващия момент как го поддържаме. Пътя за път на 5 години е кърпен, целият на вълни. На много места видяхме как заради тези бабуни, това явно са подскачали участниците в движението, са се удрили в еластичните огради, които на много места са повредени и съответно не са поправени. Другото нещо, което аз пък казвам, за пътна 5 години да толкова места да е кърпени, вече да са оправени ремонти и то, нали, правени и недоправени, защото те продължава да подскачат автомобилите по тях. Това е просто недопустимо. Ако това ще ни е европейски облик, имайте преди, че това е пътя, по който всички европейци влизат в България и излизат от България, а то това е малко срамна работа, ако трябва да сме честни. Със сигурност трябва да се подобри начина, по който се поддържа. Със сигурност трябва да се поднови пътната маркировка и да се направи оглед на пътните знаци, защото дори има липсващи. Имаше един пример, където тир е навлязъл в един от разделителните острови, точно поради това, че липсва пътен знак. Други знаци са ударени и не на последно място да се почистят, минимум да се почистят канавките. Защото това, че просто никой не ги е почистил, те са задръстени с кал и всякакви други неща и не могат да отводняват правилно платното. При дъжд и при моко време маркировката не е видима, защото не е положена маркировка, в която да покрива минималните изисквания на наредба номер 2 за сигнализиране на пътищата с пътна маркировка, или защото липсват перли, които да могат да подобрят видимостта на тази маркировка. Те просто не са сложени, макар и да има такова задължение. Ако на едно място различни водачи, на едно и също място различни водачи допускат една и съща грешка, проблема не е във водача, проблема е в условията, които ние му даваме на пътя. Този път е пример за това как не трябва да се експлоатира един съвременен европейски път. На 5 години? На 5 години. След 10 какво ли сте? Не знам. Аз няма да минавам по него. Нали, колкото и смешно да звучи, предпочитам по автомагистрала Хемус, отколкото по този път тук отгоре. На автомагистрала Люлин също има много липсващи знаци, на няколко места пропадани на цели склонове, които явно България не можем да направим укрепване на склонове. Така че и там има много проблеми. По самата магистрала има страшно много проблеми. Има знаци също, които не са такива, какви трябва да бъдат, не са светоотразителни. Голяма част от пътните знаци в България, особено в малките общини, да кажем над 70% от знаците в малките общини, не отговарят на никакви нормативни изисквания. Принципите на този човек, не е опасно,